Ако сложиш пеперски пудра, никога няма си потни и от тогава живота ми е по-сух. Днес имаме мисия. Мисия, която най-накрая ще ни позволи. Най-накрая да си махнеме космите на корема, мишниците и малкото, които имаме на гърдите и като цяло да се поосвежим малко-малко стар. Откак съм тук, не съм си махал космите на корема и мишниците, което означава, че не съм си махнал космите на мишниците поне месец. Което не е защото не искам, а защото нямам как. Забравих си в София машинките за бръснане, която е Philips OneBlade. Много се кефа на Philips OneBlade. Това ми е любимата машинка, ако трябва да бъда напълно честен. Според мен е най-добрата машинка, която става и за бърда, и за тяло. И как си поддържам бърдата? Хода на всеки 7 дни на бръснар! Така си бръсна бърдата, така че да ми е винаги окей. Обаче, мен ми писна да имам косми по корема. Както знаете, аз не си махам космите по ръцете. Никога не съм си махал космите по ръцете, освен за татуси. Имам дори един коментар под YouTube видео. Защо Виктор и Диан нямат косми по краката? I got you, man. Имам косми по краката, просто не си личат особено много. 1,20 краката. Никога при живота ми не съм си махал космите на краката. И имам бая. Но като цяло не са толкова много, защото просто не си личат Мисъл, като не съм ги махал никога, освен за татусите ми, които не са много по краката. И те просто останали такива. И като отдалеч, като се погледнеш, изглежда сякаш нямам. Но реално имам доста косми по краката, но просто не си личат и не ми пука достатъчно за тях, че да ги махам. Обаче, нямам каси да си поддържам бърдата. Мен ми е писало да ходя на всеки 7 дни, да имаш хубав, добре изглеждащ фейт 24-7, защото ходиш на всеки 7 дни на бърсна. Е супер, тук струват 8 евро коса и бърда и изглеждат много добре. Смисъл, буквално за 16 лева си правя косата и бърдата. Обаче, е тук, нали, искам да изглежда по-добре, защото на третия ден вече това израсна и мен не ме кейс. Просто като си оправим мишниците и корема и като цяло всичко си го поправим. Днеска ми е day off, сутринта бях да тичам и днес е ден, в който нямам сила. Мисъл, нямам фитнес. Утре е деня, в който имаме повече фитнес и се опитаме да биеме пиарите. Фитнесът, братле, върви изключително добре. Работа с Виктор Таското много добре върви. Цял къта върви много добре, както виждате. Много добре се чувствам. Да, правя си нещо за яране и отиваме на мисия да търсим самобръсначка. Най-накрая разбрах в кой магазин евентуално може да се продава Philips OneBlade. Уникално преживяване. Освен Philips OneBlade, това, което съм си намеря е и електролити, защото тук се потя изключително много и аз не знаех, но всъщност, когато се потиш много, тялото задържа повече вода. И ако не си достатъчно хидратиран, независимо дали се потиш или не, тялото може да задържа вода, защото го е страх да не се обезводни. Колко ти странно звучи, Виктор ми го каза това, аз мислех, че е точно обратното, като се потиш повече, изглеждаш малко по-релефен, защото не задържа вода, но тялото се стряска и всъщност има обратен ефект. Колкото повече се потиш, толкова повече вода може да задържи тялото от страх да не се обезводни. Което реално има смисъл. Най-дали кое също има смисъл? Да се абонирате за канала, защото гоняме 30 000 последователи. Да харесате клипа и да коментирате кои според вас следващите гости. Това видео се публикува на 10 февруари, което означава, че след 10 дни, откакто виждате това видео, ще имам нови гости. Аз съм много напред с видеята, още сме 30 януари. Много съм напред, просто защото има дни, в които стривам, но в тези дни пак снимам и просто става така, сме напред. Това всъщност е хубаво, защото вие може да ме следите в Instagram, където всичко да ви е up to date, наживо, в реално време. В YouTube нещата стават една идея малко по-назад. От мен това не ме бърка, защото всъщност ми дава една такава сигурност, да знам, че имам съдържание, което е готово за напред. Съжалявам, мен не ме бърка, това най-важното. Но ако желаете да следите Деянката в пълната му форма на живо, и инстаграмът ми е тук, Дин Фреш.
Облякохме се, защото сгорещо вече като накараше доста топло. Са, ако питаш защо носа дълги панталони и горнище, когато го карам на дълги разстояния, съм ви кажа, че като караш всеки ден, много лесно се настива на кръст и на лакти и на колене. Особено когато караш дълги разстояния, е тегаво. И просто по едно време осъзнах, че всичките местни, които карат доста по-често, носят само дълги панталони и дълги ръкави. И реших да го правя и аз, изведнъж всичките ми болки в лактите и коленете и врата и в кръста изчезнаха за изключително малко време. Да, в момента сме в мола на Патон и това, което трябва да намерим е Boots Pharmacy. Там би трябвало, надявам се, така както пише в интернет, да продават Philips One Blade. Защо толкова много харесвам Philips One Blade? Защото повечето машинки, които са за подстригване или за тяло, тримери и брада и whatever, стрижат до първи номер, но Philips One Blade е една от най-малкото машини, които стрижат да на 0,5, номер 0,5. Което е изключително близо до нулата и една от най-качествените хубави машини. Това не е платена реклама. Имам няколко, купил съм на баща ми, на дядо ми и на другия ми дядо. Това са наистина най-добрите машини. Препоръчвам ви силно, ако стръгвате. Много рядко се надявам да не съм се объркал. Мисля си, че това е Boots, а той е Watsons. И много се надявам да намеря дали има Boots в самия мол. Но все пак ще проверя и тук, въпреки че тук не ми се струва сякаш да има. Още не съм стигнал до машинката да видя дали има или няма, пък си намерих много готино такова за 89 бати, което е 2,5 евро. Загледам се бъдещето ми гадже или жена или whatever the fuck е, дори някаква рандом занимавка. Ще трябва да е бахти късметликата, защото толкова много обичам да купувам бело и дрехи на жени, че не е истина. Това не е симпинг, аз го правя за себе си. Много обичам вкъщи да ми се правят на мен private, you know, ревюта. Купувам 5 различни вида бело и едно малко ревю за 15 минути. Е, това е, брат. Обожавам. Обичам да спойлвам, това е истината. Смятам, че ако намериш някаква стойност на мацка, няма нищо лошо това да спойлваш. Стига да не е просто за тебе, с тебе само заради спойлване. Това е най-важното. Така, не можахме да намерим Boots на долния етаж, качихме се на горния етаж, където има главно дрехи. И този, аз съм минал през този етаж. Не съм намирал Boots или нещо подобно, но не съм и търсил много така хубаво. Така че сега ще си отделя време реално да гледам какво предлага това мол. От кога случая само 300-400 евро. Мислих, че е много по-скъпо. What? В момента съм в Powerbike, където вече съм бил и знам, че не продават Philips. Обаче искам да ви покажа какво намерих. И разбира се, няма да си го купя, защото нямам нужда от това. Но много, много бих искал да си го купя, но наистина нямам нужда от това и трябва да сме сериозни. Обаче, вижте тази клавиатура. Тя е едно към едно като моите, само че няма удължаването, което е за Numpad и е толкова сладка и хубава и тези са супер яки. Просто са уникални, братле, но не ми трябва да в момента. Затова е толкова красиво. Holy shit. Обаче не ми трябва. Не ми трябва да клавиатури в момента. Добре. Определено не е добре всъщност. Не мога да намеря никъде магазина, който търсех. Но знаете ли кое е добре? Всъщност, оферта на Betano да вземете до 1500 лева бонус за първият ви депозит с моят линк и промокод от описанието. Какво означава да вземете до 1500 лева бонус на първият ви депозит? Това означава, че ако никога не сте си правили акаунт в Betano, Betano е казино, може да си направите през моят линк регистрация. Ако използвате промокод Fraser за първият ви депозит, ще получите 100% бонус на сума, която ви вкарате до 1500 лева. Де факто, всичко, което вкарате до 1500 лева в първоначалния депозит се удвоява, нали, до лимит 1500 лева и отделно на това вие получавате и 150 безплатни врътки на избрана игра. И на всичкото отгоре и на това получавате ежедневна възможност да получавате бонуси от Betano всеки ден, когато играете. Офертата важеше до края на януари, но вече важи до края на февруари, така че ако не сте се възползвали до миналия месец, може да се възползвате до края на февруари от линка ви долу в описанието и промокод Fraser. И не забравяйте за забавление. Тук сте дойдоха втората част на мола, защото явно този мол има две сгради и аз току-що разбирам за първи път влизам тук. И голяма част от този мол всъщност не работи, но има още няколко магазина и много се надявам някъде тук да има Boots. Ако няма Boots в този мол, ще се опитам да намеря някъде в Phuket и не ми пука на колко време ще намеря. Днес ще бъде деня, когато си намирам електрическа самобръсначка, защото... Абе, набил съм си го на мозъка, общо взето. Не е толкова голям проблем, просто съм си го набил на мозъка. Добре, ако не намеря, нали, точно тази, ще си взема някаква друга, но наистина много искам Philips. Да, Philips, ако гледате това видео, толкова много ви харесвам продуктите. Много кеп. Намерихме Boots натам. Заради ремонта, който правя от целия мол, всичко е затворено по някакъв начин, но намерихме къде има Boots, това е важното. Обиколих целия мол и има някакво знак, че има Boots и никъде няма този магазин, дори питах служителите, казах, че го няма този магазин.
фрустриран съм. Много се дразня, си взема нещо за пиене, защото съм и много жален. Тук сега чак видях, че има Tops Market, което е супер, защото в Tops има много интересни храни и такива фастфуд тип. Ама полезен фастфуд. И намерих го. Тъпите служители дори не са знали, че има такова. Oh my god. Айде, айде. Дано намеря каквото търся. Нямат. Удявам. Очевидно в другата част на мола имало още един булт, който е бил по-голям. И там имат, защото жената звънна и пита дали имат и казаха, че имат. Отивам там, това трябва да се върна там, където тръгнах. А аз си мислих, че това е близо, но ви кажа, че часовникът, като той ми посочи, съм ходил 19 минути. От едната част на мола до другата част на мола. Това е insanely огромен мол. Тук моловете в тази държава са прекалено големи. Връщаме се в тази част на мола, в другата сграда. Пише, че булт е на тук, Banking Zone B floor. Окей, отиваме. И това сега е в сградата, частта от мола, която е в ремонт. И там в далечината се вижда надпис на Boots. Къде за бога това ще да го открия сам? Няма шанс. Това е най-лошото местоположение, което са могли да го забият този магазин. Но може би са отворили магазина преди голяма част от мола да е отворен. И някак си сега, примерно, те са на плюс от това цялото нещо, защото са взели примерно по-добър договор за найем. В дългосрочен план. Няма идея, не ми пука особено. Само знам, че ми потвърдиха, че тук има. Имат Philips. Обаче нямат One Blade. Поудявам. Не си намерих машинка, но намерих много яки потници. Кива като за вкъщи. Взех си черен, сив и бял и пробах и ми стоят много добре. Черния е два пъти XL, другите са XL, за тяхната номерация ми стоят добре, но не намерих само XL за черния, но и два пъти XL ще не. Все пак и за вкъщи или за някакви такива фитнес тайп шит. Но да, не си намерих самобръсначка, но си намерих машинка за косми за нос. Ще ви покажа вкъщи. Не знаеш, че съществува такива. И най-накрая ще успея да си махна, защото иначе трябва да ги дърпат. И чували сте историята, която на момиче ли каза, че имам косъм от брата в носа и това беше косъм от носа. Да, не желая да се случат такива работи. Добре, от горния етаж питах се пак дали случайно знаят къде продават Philips машинки и казах, че продават машинки тук в Big C, в козметичната част на магазина. Където и да е това, защото този магазин е метро пасти да е пред големината на това нещо. Метро пасти да е. Това е на 4 етажа, брат. Тие е в козметичната част. Ей сега, летия. Добре, братле, какъв им е филма на тайландците с тия самобръсачки? Има само такива за пълно бръсане. Впрочем, това е пудра. Не знаеш, че има мъжки. Това е бебешка пудра. Това нещо спасяват животи и ви карат топките да не се потят. Буквално, след като си изкъпете или при отидете на парти, не се ебавам, слушайте ме какво ви говоря. Цъкате си е така в гащите, не се шегувам и цяла вечер не са ви потни топките. И ако се наложи да някой да ви пипа топките, някоя жена, примерно, няма да са потни и да миришат на гадно. Гарантирам ви. Никой друг няма да го каже в прав текст, така както аз ще ви го кажа. Буквално отивате в аптеката и търсите бебешка пудра. Това е. Това ми го сподели един пичага преди известно време и е така на едно от технопарти си говорихме колко сме потни и той беше на писа. И ще каже един лайфхак. Я да ти кажи, ако сложиш бебешка пудра на топките, никога няма ти потни и от тогава живота ми е по-сух. Но не е потен. Това се получавам тук. Схващате какво се въпкамала и сега се чуда. Тук видях едни шейбър. Прибрах се вкъщи, изварих си всичките неща от чантата и е време да пробваме новите придобивки за деня. Сега, няма да пробваме бебешката пудра на камера, поради една или друга причина ми ще сеща, но това, което искам да пробваме е потниците, които си взех за по 3-4 евро. Тия потници са 100% памук и се върват там бело или там, зависи който както го носи. Често казвам, мен много ме кефа такива потници, защото просто изглеждат супер слик. Та, гледайте хвостата. Бам, бам. Това е два пъти XL за техните размери. Бате, много ме кефи колко е стегнат. Колко е стегнат, колко добре седи. Кройката е actually fucking amazing. И в него изглеждаме супер добре. Супер мекичък е и усещам как това ще ми бъде облеклото за фитнес и за вкъщи, защото просто е прекалено удобно. Това е най-скам изглеждащия тримър на света, но обръщайте внимание на този един чорап. Изправил съм само един без другия. Нова! О май гад. Имам чувство, че се наръна с това. Нека го тестваме. Така, това не е мой ъгъл. По този ъгъл не изглежда добре, ама честно казвам, не ми пух. Така, няма да се сваряме гащите, просто ги намаляме надолу. Както виждате, косма. Мен ме е страх. Имам чувство, че ще ми
хване. И то реже, окей. Поръчах си Philips OneBlade онлайн. Пише, че дойде между 5 и 7 работни дни. И честно казано, по-добре да си укуся космите с някакъв тример до тогава. Така ли, че струва 10 евро и сигурно след втория път ще се унищожи. Но просто не обичам да се бръсна с самобръсначка, човек. Това ми се струва супер нелепо да се бръснеш с самобръсначка. Не знам защо. Прекалено много ме дразват на болите косми, които са баш от кожа. Много ме дразват. Супер много ме дразват, трябва да бъда честно. Ей, престат. Добре, изглежда от това. Добре. Къта върви окей. Добре, честно казано, този тример не е чак толкова зле, дори съм доста впечатлен за 10 евро, колко много махнахме. Дори сме махнали голяма част от костите ми. Са, аз не че имам много косми по корема, to begin with, но примерно още не съм започнал с гърдите. Е, сега ще направим един по-клоузъп на гърдите. Да, това е видео как Деян просто тества тример за 10 евро. И честно казано, за 10 евро над half bad. Дори съм много впечатлен. Дори съм екстра впечатлен. Това няма стане с една ръка. Това изобщо няма стане с една ръка. Абе, мамка му, защо? Добре, къта върви наред. Къта върви доста подобаващо. Мамка, дори сега като махваме космите, държа много по-добре. Сега, тук е момента на истината. Космите под мишниците. Как ще се справи с тази джунгла тук? Бате, този тример за 10 евро. Окей. Първото сдърпване, то ще го потваря. Но за 10-12 евро тример, това нещо върши доста добра работа. Смисля, че could be a lot worse. Бате, супер съм доволен, ако трябва да бъда честен. Та, не е перфектно, защото е ефтин и някакси не обира абсолютно всичко. Потен съм, космите залепват, не върши чак такава добра работа. Но, с малко повече работа и обиране, ще докараме много добър ефект с този резултат. Доволно. Доста доволно, малко. Така, моралът на цялата история. Не ти трябва тример за 150-200 лева за да свърши работа, защото още малко работа постигнахме същите резултати. Реално, провалихме се в това, че не си взехме правилно тример, но не се отказахме и си решихме проблема, като си взехме 15 пъти по-ефтин. Мисля, не 15 пъти, а 6 пъти по-ефтин, защото тримъра на Philips OneBlade е малко по-скъп. Не е перфектно, но аз, както обичам да казвам, 7 от 10 върши работи и прест изглежда много по-добре. Легенди, в крайна сметка, свършихме какво свършихме, издържаме една идея по-добре и малко по-свежи. Аз съм Деян, вие сте нашия бъде легенда, не го забравяйте. И също така, много важен въпрос, махате ли си космите? И ако да, къде ги махате и смятате ли го за педеращина? Аз лично не си махам космите на ръцете и на краката, не защото не ми харесва, не ми пречи някои хора да си махат космите на ръцете и точно не ме бърка нито на краката, просто имам прекалено малко косми за да се занимавам и според мен няма да направи голяма разлика в визията ми. Са, за корема и гърдите прави разлика, определено прави разлика, обаче за другите места се не дай. Искам да ви чуя мнение. Обичам ви, обичайте си вие, не го забравяйте никога. Харесайте клипа, абонирайте за канала, ако сте нови и ще видим отново утре.